Отново сме в студиото на Спорт в обектива и продължаваме с отзивите от среща Локомотив Пловдив Литек с победа за черно-белите. Сега ще чуем и футболистите на Локомотив Пловдив в лицето на Мартин Камбуров, Йордан Господинов, Александър Якимов и Янко Сандански. Не знам как е било отвън, отвътре беше голям за нас преди мача, след толкова загуби. Ние си знаем, не се надценяваме, знаем си нивото и борбата ще бъде, аз още в началото казах, доста тежка. За оставане в групата никой не трябва да прави, но пък е с такива битки срещу такива класни отбори, само мога да израстваме и те, в смисъл, аз какво да израствам, де? Другите момчета да повече да трупат самочувствие и дано да си озалесним по-напред задачите, така да бъде по-леко. Ако взимаме такива мачове. Какво е по-различен гол номер 100 за теб с екипа на Локо Пловдив? Ами дойде в много изстраден момент според мен. Това е най-важното. Изстраден нужни точки, ни трябваха много точки. И мисля, че това беше най-важното. Иначе нищо по-различно и друг път съм вкарвал. Много сме щастливи от победата. Поздравявам всички момчета. Поздравявам и двама човека искам да поздравя. В момента с тази победа. Първият е новият старши треньор за доверието, което прояви към нас. И другият човек, който иска да поздравя е Неделчо Матуша, защото този човек наистина много дари да се възроди от една сбиршина, бих казал, една седмица при първенството Локомотив. Много усилия хвърли този човек. Тая победа и за него. Само треньорската смяна ли е причина за добрата игра днес на Локомотив? Казал, в интересни се да ви кажа, че треньорът чак толкова е причината. Самия Неделчо Матуша влезна и каза, за да падне напрежението от вас, по-добре аз да се тръгна, така да поема целите всички негативи към върху себе си. Това беше истината. Но, пак казвам, радвам се, че победихме много важен мач за нас. Мисля, че от началото на сезона това ми беше най-силният мач, въпреки че имаме една победа и 3 хикса, но днес изиграхме най-силния си матч. Вкарахме 2 гола, изпуснахме още няколко положения и определено това е най-красивия матч. На какво се дължи това? Как си обясняваш тази промяна в играта? На какво се дължи? Единствено, така през седмицата променихме това, че Христо Колев ни каза да биеме по-напред, изнесени по-напред и мисля, че това беше най-важното. Без да умножавам победата на Локомотив, очакваше ли толкова слаба игра от страна на Литекс? Не мисля, че те играха толкова слабо. Ние се раздавахме се по целия терен. Виждате, че те нямаха никакви пространства. Забиехме, 3 човека ги биехме навсякъде. Така че не мисля, че те играха слабо. Ние играха много силно. Как очакваш да повлияе тази победа и какво да се случи в отбора на Локомотив от тук нататък? Ние от началото на сезона, в първия матч, нямахме никакви цели пред отбора. Да знаете как се събрахме, но така те поредните загуби натежаха и оттам дойде и напрежението. Надяваме се да тръгнем отново нагоре, да печелиме точки. За какво ще използва Локомотив паузата в първенството? За какво? Ще използваме, да мисля, че новите идеи, които новото тренерско ръководство ще наложи. Най-вече за това. Нищо конкретно. Печелихме всяко едно наборство, тактически надиграхме, тичахме повече от тех. Заслужена победа за нас. Какво си казахте преди този двубой? Каква ви беше мотивацията? Мотивацията беше, тренирахме здраво тази седмица. Имаше мотивация от наша страна и мисля, че се видя на терена. Къде се получи тази промяна в играта на Локомотив? Само тренерската смяна, каква е причината? Не знам, не мога да ви кажа, че е тренерска смяна, но ние преди това сме се раздавали, нямахме късмет с някои мачове, но днеска се получиха нещата. Без да омаловажавам победата на Локомотив, очакваш ли такава игра от Литекс? Аз мисля, че заслугата е цяло наша, не че Литекс играли слабо, ние играхме силно. Аз ще имам подценяване, защото виждате всеки може да измъкне нещо от всеки. Първенството е такова, виждате и Лески сбърка с Марек. Така че не мога кажа, че му подценяваме. Не знам, що така изгледахме. Неприятна зала. А полуките от този двубой? Не, полуките. Какво да кажа за полуките? Трябва да работим много повече, защото ако искаме да се класираме за Европа и ако искаме дори и за нещо повече, трябва да играм много по-силно от това, което показахме особено днес. И други мачове също играхме слабо.
така че трябва да си вземем сериозни поуки, защото не може отбор, който има претенции, да игра така. Значи няма подценяване, но какво е твоето обяснение тогава за слабата игра днес на Литекс? Не знам. Не мога да дам някакво обяснение. Говорихме с преди мач, че трябва да излезем 100% на този мач, защото е много важен. Да завършим добре така преди прекъсването. Не знам, не мога да кажа, че така се получи. Основното нещо и най-важното, което Литекс трябва да промени преди следващия матч по време на паузата преди гостуването на ЦСКА? Трябва да спазваме тактическите указания много по-сериозно, защото ако не спазваш тактическите указания и дори най-слабият отбор може да победи. На кам, че Локомотив е слаб отбор и най-слабият отбор, но така е думата. Всеки може да победи и всеки. Ако при не спазване на тактическите указания и на това да кажа леко отпускане. Отборът на Локомотив игра много по-агресивно от нас, печеляше всички втори топки, бореше се за всяка педия от терена и просто няма как да биеме, ако ще е Реал Мадрид да сме така с тази игра. Страхил Попов каза, че може би не сте изпълнили докрай тактическите указания и трябва да го направите това следващия матч с ЦСКА, така ли? Да, може би не сме спазили, със сигурност не сме спазили указанията на треньора и не се представихме на нивото, на което трябваше. Ситуацията при автогола, какво се случи там? Ти с Камбуров, опита се да изчистиш топката? Да, опитах се да изчистя топката и той мисля, че щеше да я бие, сигурно щеше да вкара, но просто реакцията ми беше такава, нали, да е ритна къде, просто където ми видят очите, защото щеше ме изпревари или може би така беше ситуацията, всичко мина за секунда. И направи грешка и си вкарах във вратата. Но това е, трябва да продължаваме напред. На какво наистина се обясняваш? Пак ще ти задам този въпрос. Тази загуба и тази, и по-скоро играта на Литекс, защото може би всички на стадиона очакваха по-силна игра от вашия отбор. Всички очаквахме по-добра игра, но не знам, може би това казах, че не влезахме по-точно пуснати в матча, не влезахме с нужната агресия и може би с прекалено голямо самочувствие, което не изиграло шега. Трябва да стягаме за напред. Просто ние футболистите сме си виновни. Предстои пауза в първенството. Кое е основното нещо, което трябва да направи Литекс, за да промени всички тези грешки, които днес допусна? Не знам това. Към треньора трябва да го зададе този въпрос. Как прие накрая при смяната беше изпратен с аплодисменти от публиката на Локомотив? Как да го приема? По принцип не е приятно. На всеки би се случило. Големи футболисти са си вкарали голове. Просто на мен се по-добре да бях ставал, той си беше вкарал гол, но такъв е живот, трябва да продължава напред. Пред силните хора винаги има препятства и трябва да се преодолят. Благодаря ти. Това бяха отзивите от стадион Локомотив след срещата между Локомотив Пловдив и Литекс. Още веднъж припомням, черно-белите спечелиха с резултат 2-0, а Мартин Камбуров отбеляза гол номер 100 в актива си с черно-белия екип. 0-0 пък продължава да бъде резултата между Лудогорец и Славия. Сега продължаваме с още от обещаните отзиви след срещата между Марек и Левски, която пък завърши при равенство 1-1. Иво Паргов. Как видях матч? Изключително спорван. Ние сме притиснати до стената с оглед контузите, които имаме, наказанията, така че ние излязохме в доста камерен състав. Радващото е, че седмицата, която поработихме с момчетата, успяхме да им вдъхнем доста увереност. Крайният резултат вие го виждате. Какво да ви кажа? Можеше да бъде и по-добре, но все пак, каза го и на вашите колеги, аз съм максималист, търся винаги най-доброто и знам, че ни предстои много-много работа. Независимо кой ще води отбора, така че нашия отбор трябва значително да подобри играта си, особено домакинските мачове. Но видяхте, че когато се играе мъжки, когато се играе с настроение, когато се хвърля здраво за всяка топка, горе-долу се получават нещата. Капитана на Левски Владо Гаджев преди малко каза, че имали са съмнения в Левски, че сте стимулирани от трети отбори. Глупости на търкалета. Вижте сега, в футбола има, освен парични единици, има и качества като чест, достоинство. Първо, тия момчета играха за своята чест. Второ, доказаха, че и хората, които ги ръководиме тая седмица, също могат да се справиме. Не, че ние искаме, но мисля, че ги вдигнахме. Нещата се подобриха, тренират с настроение. Не казвам, че при то не е било нещо по-различно. Аз наистина му благодаря за свършената работа на момчето. Но, какво да ви кажа, това са глупости. За кой играеме? Ние играеме за честта на Марек. Аз съм дупничанин. От тук до края на живота си една сутинка да не взема, пак ще седна на този стадион. Изобщо мен не ме бърка за кой трябва да играе. Играеме за отбора на Марек. Ние сме в опасна зона, проблеми имаме с точките, така че всяка точка е ценна за нас. Хубаво беше да са три, но
Пак казвам, предстои много работа. Надявам се, ако подобриме качеството на играта, вкараме контузените и наказаните вече малко да се поправят нещата, мисля, че ще играем и по-добре. Съдийството как ви се явява в днешната среща? Две дуспи за Левски. Какво да кажа? Никога няма да го... няма да кажа лоша дума срещу господин Игнатов. Аз се познавам с него, приятел съм. Поздрави го и преди след матча. Гледах ситуациите. За първата съм категоричен, че има дуспа. Втората, топката беше от близко разстояние, в удари ръката на Мил Вячки и се свири, не се свири. Така е преценил, така е отсъдил. Не мога да го коментирам. Имаше напрежение между феновете. Какво се случи? На стадиона нямаше нито един полицай в началото на срещата. Каква бе причината? Сега това трябва да го уточним, защото наистина е важно. Миналата седмица полицията ни изпрати документ официален, че този матч иска да бъде отложен заради изборния ден, който е утре, и че тази вечер ще охраняват секциите и не могат да отделят достатъчна бройка полицаи. Аз изпратих въпросния документ. Той също има и препратка към господин Боби Михайлов, но от Българския футболен съюз ни отказаха матча да се отложи, просто защото видяхте, че се дава по телевизията и неустойката е доста голяма, както в последствие научих. Така че ние нехме охранителна фирма, която аз съм абсолютно доволен от тях. Можеше да станат и много по-големи ексцеси. Мисля, че допусна се една грешка. Там се вкараха 20-30 човека от феновете на Левски през сектора на привърженици на Марек, което за мен не беше правилно. И оттам ескалира напрежението. Иначе гостите бързо бяха върнати от охранителната фирма. Но аз предпочитам да коментирам футболни аспекти. Не желая тия неща да се случват. Радващото е, че матча завърши подобаващо. Имаше от всичко. Мисля, че хората, които са дошли на стадиона, пък и тези, които са гледали по телевизията, не съжаляват. Кой ще води Марек от тук нататък? Антон Велков вече не е част от отбора. Вие ли ще се нагърбите отново с тази задача? Те първа ще преценяваме, но това наистина малко звучи несериозно, просто защото наистина на мен и на екипа ми се събира много работа. Разберете, че последната седмица ние само дет не сме спали на този стадион. Но виждате, че се справяме. Те първа ще седнем с кмета и с президента, ще избереме най-добрия вариант, най-удачният, така че отбора на Марек, без значение кой го води, да изглежда много по-добре. Сега преминаваме и към мнението на футболистите. Започваме с Мирослав Иванов, футболистът на Левски, който отбеляза изравнителния гол в срещата от наказателен удар. Да, може би така играхме по-слабо, но така като цяло владеехме инициативата. Смятам, че изпуснахме 4-5 чисти положения. Така, когато не успееш да вкараш рано гол в такива мачове, матч става труден. Така през повечето време, през второто по време, така противникът отбор лежи. Така, когато така времето минава, става все по-трудно и затова не можахме да победим. Имаше ли подценяване в тези моменти? Сме свикнали да говорим за този аспект. Подходихте ли напълно сериозно към този матч? Не смятам, че е имало подценяване. В мен лично не е имало никакво подценяване. Така, аз използвам всяка една минута, която съм на терена, тъй като доста време не играх. Така и за мен е важно така да играя и абсолютно сериозно. Така подходих. Смятам, че и другите момчета подходиха сериозно така. Просто един матч, който не успяхме да победим. Нищо повече. Продължаваме така напред. Пропуснатата дуспа оказа ли се фатална? След това ти вкара, но все пак имахте още време, ако тази дуспа на Гаджев бе влязла. Сега да гадаеме какво ще да стане, ако Гаджев е вкарал дуспата, или пак казвам, след дуспата и след един на един имахме две или три положения, така че да гадаеме какво ще да стане. Факта, че резултатът е един на един. Ти вкара, със сигурност си радостен от този факт. Завръщаш се вече полека на терена. Как се чувстваш? Пак казвам, за мен е важно така да игра, да трупам игрови минути. Така за мен е така ще добре, за да влезна в игрови ритъм. Така успях да вкарам, но така по-важно беше да победим. А сега като за финал за група и мненията на футболистите на Марек, Милен Лахчев и Емил Михайлов. Успор матч. Добър матч като резултат, мога да кажа. Като нас изпуснахме да победим, но все пак и Левски имаха положенията накрая да победат. Да бъдем реалисти, спечена точка за нас. Какво ви мотивира да играете толкова нахъсано, толкова открито срещу Левски? Не само срещу Левски. Ние играем всеки матч, особено ако сте присъствали на наш матч тук в Дупница.
Знаете, че ние всеки матч излизаме за победа, зарадваме хората, ръководството и ние самите. Бяхте навлязли така в доста негативна серия. Очаквахте ли да спечелите точка от този двубой срещу Левски, които имаха 5 поредни победи във всички турнири все пак? Нас не интересува колко победи има. Очаквахме 3 първо, после точка. Очаквахме съвсем нормално да очакваме, защото сме в това група, защото играем срещу Левски, Лудогорец. Нормално да очакваме, особено на наш терен. Тук очакваме 3 точки първо, пък после. Сега не мога да кажа, че сме изгубили 2, спечелихме една точка. Бъдем реалисти пак. А какво попречи на Марик да спечели? Не съдийството или класата на Левски? Не, не мога да кажа съдийството. Не мога да коментирам съдийството. Марик спечели с оглед на борбата, която проведохме, пак ви кажа, ние сме доволни от спечелената ни точка. Благодарим на публиката, която ден ни подкрепи и се надяваме за напред. Първо се задържим това група и след това каквото може на тем. Ти все пак бе близо и до двете ситуации. За дуспите, какво видя и имаше ли ги наистина? За първата не мога да кажа. Втората мисля, че имаше дуспа. Дарил в ръката. За първата дуспа изобщо няма коментар. Вижте го на видео, гледайте го. А мисля, че и съдията ми даде някакъв жълт картон, който никой не го видя на стадиона. Вижте го и това, защото съм наказан за другия матч. Аз точно за това се толкова много ядосвах. Не знам откъде дойде този жълт картон пореден, който само той видя, че ми го даде. Никой не разбрал никъде, че аз имам жълт картон. Просто ми каза, на повремето влиза четвърте седа и ми каза, че аз имам картон. Всички бяхме изненадани. Не знам откъде е този картон. Имаше разправия между някои от футболистите на Марик и Левски в края на полувремето. Ти участваш ли в тях? Съвсем нормално е да има някакво напрежение. То първо имаше на трибуните, всичко се успокоиха нещата. Нормално е такъв напрегнат мач да има и при нас напрежение в футболистите. Това е футбол, дали сме се сдърпали или не, си остава на терена. Тук нататък Марик ще успее ли да се пребори за по-предно класиране? Всички вярваме в това. Имаме следващ домакински матч, който трябва да го спечелим на всяка цена. След това отиваме на Хасково и така отиваме за победа и мисля, че Марк ще запази място си в тази група. Всички се надяваме. Матчът беше много изнервен. Видяхте, имаше много преобладаха един оборцата. Нямаше толкова много футбол качествен. Но нас ни беше много важен този матч, с оглед на това, че нямахме отдавна победа и точки. Срещу такъв силен отбор като Левски винаги е бонус. И мисля, че справедливо един на един накрая завърши. Превърна се в герой, спаси и дуспа още няколко положения. Имаше ли подценяване според теб от състава на Левски? Как ти се видя на терена? Аз слушах и от вънка вътре в съблеканата интервюта от Левски. Според мен не трябва да омаловажаваме нашия труд, защото Левски не бяха само те на терена, за да са подценили мача. Имаха отпор от нас, който беше здрав отпор. Играхме здраво, за всяка топка се биехме. Наистина имаха по-чисти положения от нас, но да не забравяме, че с две дуспи, нали, стигнаха до тази точка. Как видя ти ситуацията, беше близо, имаше ли дуспи? Според мен втората дуспа прекалено близко да го удря момчето. Ръката му е близо до него, може да не се даде. Първата дуспа също е доста спорна, защото и двамата гардиране на единоборство за топката. Но според мен съдята така, горе-долу се справи, въпреки някои така забележки пак в наш ущърб. Но общо взето нормално. Тук нататък, Марек, как ще продължи? Нарушихте една доста черна серия от поредни загуби. Равенство срещу Левски. Тук какво предстои? Имате матч със Славия. Матч със Славия, както виждате, с оглед на точките на двата отбора, е от голямо значение за нас, за да може преди разделение на шестиците да може да е по-добър точков актив пред тях да сме. Някакво се залъгваме, ние се бориме да оставим в групата, ние сме млад отбор и това ще е целта пред нас, да съберем колко се може повече точки преди шестиците и след това се борим да не изпаднем. С оглед на финансовото състояние, имало ли предложения за финансови благи от други отбори, конкуренти на Левски, за да им вземете точки? Не, ние не знаеме. Това е единствено, което е обещано от кмета на града. Надяваме се, че другата седмица, жив и здраве, ще е доволен човек и ще ни даде каквото може. За сега коректен и за напред се надявам да е така.
Продължаваме с аматьорския футбол, с В-група, знаете, Канал 3 излучва най-зрелищния футбол. Днес екипът ни, който цял ден е в Пловдив и се грижи за това да получите всички отзиви, които се случват, които имат там, и то разбира се от футбола. Така че нека да видим подробности от двобоя, който днес гледахте пряко в нашия ефир между Марица и Миньо Раднево, който завърши с победа за домакините. Раднево с 1-0 в дербито от 9-я кръг на Югоизточната В-група. Двобоят, който се игра тук на стадион Марица в Пловдив и бе излъчен в пряко предаване по канал 3, бе много успорван и много емоционален. Двата отбора доиграха двобоя с човек по-малко, тъй като през второто по време по един футболист и на Марица и на Миньо Раднево бе изгонен. Как се разви самата среща? Домакините, водени от Петър Курдов, откриха резултата след половин час игра, когато футболистите на Марица се възползваха по най-добрия начин от грешка в отбраната на Миньо Раднево. Опитният, който Иванов сгреши при изнасянето на топката. Тя стигна до Кристиян Павлов, който я прати в вратата на Миньо за 1-0. През първото по време други голове нямаше. През втората част гостите започнаха по-добре началото на втората част, но така и не успяха да застрашат вратата на домакините. В средата на второто по време играчите на Миньор имаха претенции за дуспа при едно центриране в наказателното поле, при което топката срещна ръка на футболист на домакините. Последваха много претенции от страна на играчите на Миньор Раднево, при които втори жълт картон получи капитанът на гостите Янко Енчев, който напусна терена. По този начин гостите от Миньор Раднево останаха с човек по-малко на терена. Няколко минути по-късно футболист на домакините от Марица също получи втори жълт картон и също напусна терена. Това беше Елиас Сюлейман. По този начин численото равенство на терена се възстанови. До края на срещата гостите от Раднево опитаха натиск към вратата на домакините, но така и не стигнаха до изравнително попадение. По този начин отборът на Петър Курдов увеличи аванса си на върха в класирането на Югоизточната В-група на 6 точки пред втория Миньо Раднево. Още веднъж Марица победи Миньор с 1-0 в дербито на Югоизточната В-група. Марица с победа в дербито на Югоизточната В-група. Сега нека да видим всички резултати от четирите В-групи, какви мачове и общо взето колко попадения паднаха в тези срещи. Асеновец, Свиленград 4-0. Сливен, Загорец 1-3. Марица, Пловдив, Миньо Раднево. Двобой, който гледахте в нашия ефир, 1-0. Димитровград, Поморие 0-1. Евроколеж, Пловдив срещу Тунджа, Ямбол 3-1. Спартак, Пловдив, Стара Загора 1-0 и Несебър, Гигант, Съединение 1-1. Последният отбор между Марица и Миньо Раднево 1-0. Югозападна В-група. Ето и резултатите след края на този 8-ми кръг, който днес завърши. Пирин, Гоце, Делчев, Велбашки, Остендил 1-0. Миньор, Перник, Спорти, Своге 4-0. Струмска слава, Радомир, Сливнишки герой 0-3. Места Хаджи Димово, Рилски спортист 3-1. Беласица Петрич, Вихрен Сандански 1-0. Чепинец, Велинград, Балкан Варвара 2-1. Витоша Бистрица, Конеляно Герман 4-1. Германея и Оборище Панагюрище завършиха при резултат 0-2. А сега резултатите от Североизточната В-група. Кубрат срещу Светкавица Търговище 1-2. Суворово срещу Ботев Нови пазар 2-0. Тича Долни Чифлик срещу Белица 2-1. Черноморец срещу Две могили 1-3. Дунав Русе Шумен 3-0. Бенковски Бяла и Провадия 5-0. Изключително, може би по-скоро най-резултатният матч в тази група. Бенковски Бяла и Провадия разбрахте 5-0. Калиакра, Каварна и Доростол Силистър 3-0. И Септември срещу Черноморец 0-4. Северозападна В-група, последната, за която ви предоставяме резултати. В Ботев Козлодуй, Ботев Луковит 0-3. Янтра Габрово, Види Мараковски 0-0. Комбарковица Павликени 3-2. Левски и Ювентус Малчика 1-0. Академик също Спартак Плевен 0-0. Етър Велико Търново и Бдин Видин 0-3. Победа за Бдин Видин. Партизан Червен бряг и Ситомир Никопол 3-0.
Това са всички резултати от четирите В групи, които се изиграха през следващата седмица. Следете на страниците ни в Спорт в Обектива и на нашия сайт канал 3BG. Кои ще са другите двубои, които ще излъчим от В групата, за да знаете за какъв футболен празник да се настроите. Сега продължаваме с една новина от баскетбола. Левски започва изключително трудно участието си в Адриатическата лига с загуба и с разлика от 30 точки, като Цървена звезда победи с 85-55. Вижте подробности. Българският шампион започна добре срещата и натрупа аванс от 7 точки в първите 5 минути на двубоя. Постепенно домакините изравниха играта и първата четвърт завърши при резултат 17-17. Матчът бе равностоен до средата на втората част. Сините направиха три поредни пропуска от тройката, чрез Димитър Димитров, Христо Захариев и Павел Иванов. Домакините се възползваха от грешките и се откъснаха с 7 точки 2 минути преди края на частта. Тази разлика се запази до края на втората четвърт, която завърши при резултат 42-35 за Цървена звезда. Левски намали пасива до една точка в началото на третата част, след успешни стрелби от тройката на Алекс Симеонов и Деян Карамфилов. Последваха нови грешки в стрелбата от средно и далечно разстояние за сините, които позволиха на домакините да натрупат преднина от 18 точки до края на третата четвърт. В четвъртата част звезда продължи да доминира и да увеличава преднината, за да се стигне до крайния резултат 85-55. Най-резултатен за Левски бе Алекс Симеонов с 10 точки, а за домакините над всички бе капитанът Лука Митрович с 18 точки. Заради контузии двубоя за сините пропуснаха две ключови фигури – Брендан Хийт и Николай Върбанов. Във втория кръг Левски домакин на сръбския мега Визура. Матчът е на 8 октомври от 19 часа в зала Универсиада. Себастиан Фетел и Ред Бул се разделят. Това бе потвърдено от екипа му, така че съвместна работа между двете страни ще бъде преустановена. С тази новина се разделяме. Още новини и подробности от това, което сте пропуснали да видите Спорт в Обектива на страницата ни в канал 3BG и на страницата Спорт в Обектива. От целия екип на Спорт в Обектива, приятна и спокойна вечер!